В момента надясно екипажът изпълнява косо полутоно. А тази машинка в ръцете на тези два майори е като детска играчка, дами и господа. Аплодисменти отново за екипажа! Веднага следва следващата вертикална фигура. Лупинг с промяна на посоката на 180 градуса на възходящата вертикала. Фигура, която изисква особена концентрация, особено изпълнявана с Витлов самолет. Ай сега за хората, на които любимото число е 8. Аз съм левскар, не ми е съвсем 8 любимото число, но все пак пилотите изпълняват вертикална осморка. Като разбира се, апетитът идва сяденето. Още една! След вертикалната осморка, съвсем по-авиаторски, едно птиченце ми каза, че авиаторите ще продължат с фигури по вертикала. А любимите фигури на тези двама майори. Ето ги над нас. И отново аплодисменти, дами и господа! Браво! Наблюдавате специален поздрав от страна на екипажа с 2 възходящи тона. 3 възходящи тона.